Спокойствието започва от мен. И колкото повече вътрешен мир имам в себе си, толкова повече спокойствие ще мога да дам и навън. Спокойствието е важно за нашето здраве. Нашите емоции и чувства, които са в ниския регистър, те ни разболяват. А щастието, радостта, лекотата, удовлетвореността, те ни помагат да бъдем физически и емоционално здрави. Ако не знаеш как и ако имаш трудни ситуации в живота си, аз съм Латинка Демирева и съм бахов терапевт. С помощта на капките на доктор Бах ще хармонизираме тези твои емоционални дисбаланси. Ще бъдеш в мир и хармония с себе си и след това и с околните, защото всичко започва отвътре навън, а не отвън навътре. Много често го търсим навън, а то е вътре в нас. Нашата хармонизация зависи и отношението ни към нас самите от околния свят. Последвай ме за още полезни видеа на здравна тематика.